Most of this is supposed to be the best of
Криза късня, ужас, криза късня, така нататък. Пълните! Криза късня, ужасно се късня. А може се други късня. Криза късня, ужасно се късня. Можеше, но тя ужасно, много ужасно закъсня. Благодарим! А сега ще ви изпея една нова песен. Сигурен съм, че ще ви хареса. В тази песен участва и Натка Караджова, която вече не е между нас. И съм сигурен, че песента ще остане в сърцата ви. И така, България. Слушайте внимателно текста, много е хубаво. Когато записват песента, Натка плачеше. Предроби хиляди зелени, претърсих хиляди места. Но никъде не срещна твоя хубост, не срещна твоя красота.
Благодарим за прекрасните изпълнения. Наистина, това беше една прекрасна песен. Още веднъж аплодисменти за Георги Станчев, който беше наш специален гост на това тържество. Още веднъж искам да ви припомня за откритата изложба в общината на художникът Илия Илиев. Заповядайте, за да видите творбите му. Изложбата е открита в общината. За голямо съжаление, днешният празник приключи. Благодарим ви, че бяхте с нас и че бяхте наши гости. Искам да благодаря много на спонсорите и на организаторите на това прекрасно тържество. Искам да пожелая на вас, всички, които бяхте тук, на всички ваши близки и на всички, които живеят в Красна поляна, щастлив, дълъг и успешен живот. Благодаря ви още веднъж и се надяваме да се видим отново и следващата година, когато община Красна поляна ще празнува отново своят празник. Довиждане!